И здравейте, зрители на YouTube, ние сме Фарка BG. Здрасти. И днес играем Hero and General. Както казахме в миналия клип, че следващия клип ще... Напросто обърках. Както казах в миналия клип, че следващия ще е на тази игра. Аз къде съм подявал лично? Ти си точно от мене. Да. Аз стана гешка. Къста, ти кажи сега. Аз матушка. Здрави. Като някой маймуна. А това за себе си манера. И той е една доста яка игра, ма с един недостатък. Има няколко дребни бъга. Не точно дребни, но... Ето го един от тях. Да. Тях бъгачи, дай. Чакай да слезам тук. Слезай, айде че къде си? Право там. Не, аз няма ще знам. Защо е? Чакай! Аз ги обсипя. О, мате, взими. Аз тука... Чакай, Чакай, бързо криса. Тос, къде заобикаля, бе? О, много бавно се движа. Чакай. Обсипам! Кой ще е другия обсипан? О, аз тука. Някъде. Една тежка картечица. Да не е, да не е. Дай! На спринт! И сега ще виж. Wait for me! Геша! Ко? Къде си че? Ага, давай танка. Качих се, давай. Дай му жига. Аз дай му жега. Виж, карачи ли ни? Не, чакай. Вижда се джипка. Чакай, няма да чакам. Чакай, бързо. Хтус. Да, ще мога да се кача на Да пише ми остана нашата картечата, ще дам това да научиш. би коздичо тук. Ама то ти си само единствения качен там. Бахту. Аз мисля, че някой изтръгне след малко ще кара. Да, някъде ма целнаха. Ате, отзадя са ни, бе. Чай, бързо. Ти са ми отзади, ате. Ти има танка. Зад танка. Да. Идва още една кола. Ти има ти такъв танк, бе. Да, бе, и другите има такъв танк. Трябва да го свалим бързо. Трябва, ама. Преди да нашия поинт. Бе, къса бъгна. На мен ме лаги, човек. Не знам защо. Аз да съм над. Аз съм вътре в къщата, добре. Не съм се спалнал. Аз съм добре, вътре в къщата. Пак, отвънка са, брат. Да, бе, виждал съм. Мани, аз съм горе на втория етаж. Къщата човек, обаче не знам как ще се измъкна. И тук малко ще почакай, ама как да чакай, бе, тук. Кача се отгоре на покрива. Готово. Кача се отгоре на покрива. Чакай, бързо рае. Добре, бе. Господине, повече този пункт няма се спална. Аре, уби го. Този голям дьо. Направо Не, умирай. с работа ли? Само си стои и си чешел с работа. Буклук. Опа, идва от къщата. Аз искам малко чакай. Стил чакал, ама. Стил чакала и седно. Бе, пак. Аз Аз съм горе на втория етаж, чух някаква манинка стаечка. Ама знаеш какво е страда е за? Опа, бука! И защо? Опа, Ани. Защо не се правихме да го. Не, метай! Гърнаха ма веднага, бляха, айде. Не, оня... Тук... Виждам те, бе. Виждам те, да. Заведена. До уна с работа и стои си чеше уна с работа в танк. Аче, моля се, брат, мъкни тях през танка. Какво човек? Право, казвам, по-голям гламак от него няма. Право с 3 играта и да сте кал дуп. Всички човек някакви върху са обградили танка. Всички са ми обградили танка. Не, чакай, бързо качва се. Къде си, ача? Да, виждам та.
Аз съм до тук. Давай Правя на с тия глупости. Значи идвам към тебе. Ти в храстите ли си или в къща? Раз. Искам трябва да ми научи. Къде съм и сега ще се прикрия да мога да убия. Да седам. Да, виждам там. Къде си? Аз съм за тебе. Покрай реката. Уф, брат ми съм. Тръпи го, ей! Баш. Ей, айде тръпи го, човек! Убил го. Не един куршум ми беше. Вземи му пушката, защото е автоматична. И тихичка. Как да му я взима? Аз не знам как да му я взима. Отиваш до пушката му и натискаше. Да, ти е 50 метра в мацепа, аз гледах ти гадняр. Чеш, я. Сега ще виж какво сипя. Аз сега съпорт отивам пред танка, човек, обаче Не, знам. не се патай. Фак, човек, умирам. Обградили са на 4. Аз ето им пиша на ония букук и да стри играта, че е такъв гламак идва и на нашото урадие, че... А, не, тук и са нашите. Чакай. Да, виж го. Ей, то, Танка, заради ето ще съм репортнатя и съм банкнатя да не всичко. вижте танка, бе. Ей, то, шо на врат. Паляк, Аз къде веднага съм, даш, танка. че... Виж го, иска ми стичка патрон и тръгна да си го чуеш. Има ли от отгоре на тавана някой? Не виждам. Ние чуих сме до танка. Майната ви... Какво да майната ни, бе? Този пък как полза. Аз ги обсипах, човек. Да идвам. О, идва, направо човек. Тук човек. Не. Абе, как да можа да го завея първия път? Да, то аз трябва да пиша. Умира, Добре, бе. една ракета няма да стигне за Фак, танка е. зеленото уради, айде, чисто урадието. Аре, не може да му убим на този тук, бе. Гледай са, Еша. танка. И... Чай. Ила тук, бе, да ти прави една граната. Не са бе граници, защото и за после за поправка. Чай. Аз идвам. Че взеха тук всичко, брат, да, мене ме убиха с град. Брат, един ме убил, чай, директно така, айде. Малко бавно заежда, но... Опа, точно един зад мен. Бързи, лаче! Къде си? На танка. Къде е тос? Къде? То са ми погледна на картата. Къде сте го направили тос там е? Че окара там, аз не мога. Чай, Аз знам. Ще гледам да изстраня стелата. Че тук гранати, мра. Ще гледам да ги отстраня стелата. Добре! Не мога те да му виж! Не, тос! Виж го. Наша! Тос е гламак! Чистия гламак с гламак. Аз му още една бомба останала. Фърля вътре в къщата. Не, фърля по танка им. Бягам Да, от виждам го, танка им. чакай. Да, виж как си фърлям бомбата. Задръж! Да, бе, добре, защото че аз дела, знам, аз не съм фърлял бомба. Толкова много. Може да се уепанчу, защото аз си за... Директно чекам танка, че, защото им заобграждаме къщата. Ти за човека! Как се отстраняват 7 човека? 7 чуфлека са. 7 чуфлека. Май сме повече тук. Всички са по-малко. Значи идвам. Двама са по-малко. За да рача, аз клякам. И аз пак клякам. Директно лягам.
Аз не знам. Още един са по-малко. Айде, двама са. Благодарение на кой? Не на мене, бе. Граната! Добре, не обсипвай вътре в къщата, човек. Аз не пускам вътре гранати. Четко. Кой ще ми влезе? Мушки. Аз съм стелтове. Някой 3 звездички си взех само от тука. О, добре ли, стига, бе. Аз знаеш какво ще направя, не съм разбира. Ууу! Къде? Лягай. Аз първо ще правя. О, браво. Ти притичам точно горе в къщата, обаче деца. Вътре в къщата съм аз. Да, Има ли някой? Не, никой, аз се качвам горе при тебе. Да, точно тук. Ето ме. Тук точно чекалях и аз. Бим хита върху картечетата. О, добре. Аз ще пазя, защото съм с автоматично. Добре, имаме още един. Долу по стълбиче е чисто. Чисто. Трябва да го вземем то там. Мръсна. Има букук. Убите. Репен, стиги се. Чакай, мятам граната навънка, чули? Кеша, трябва ми хелп. Бих двама с граната. Гати, добрия съм. Гати, добрия си. Ти като са качуца там. Аз точно към танка го мятам, брат, някакъв е. Аз пазя и стълбича. Граната в май. Стълбиче долу е чисто. Един убих с граната. Не, един моите убих с граната. Бягай, гранати! Виж граната, гледай съм аз там. Аре, брат, да са мои. Добре. Гранат! Голямо пиви става, човек. Мръдна са граната. Отскоро не свършат патроните. Да, аз нямам граната. Бързо не свършат патроните. Трябва да презаредя, че трябва да... Готов. На мен ли трябват амуниции? И на мене? Някой от нашите няма ли танк с амуниции, бе? Не, кой е тосках с... Танк с хел, танк с... Къде? Няма тронна ядце оръжие. Успя да изляват. Граната има някъде. Убиха ма, край. Въже. Как да взема на друг оръжие, когато е умрял? Друг? Да. Геша пада минета. Добре. Значи вече пада минета, не на мен. Това е хубаво. Добре, как ще го пада минета, бе? Как дем, трябва да бе амуниции спешно. Ама аз бързо трябва да бегам навънка. Спеш, вътре ли? Спешно. Давай аз тъпням. Фак! Много са. Арбе! И ти то те са умирал. Как се притигаш се, бе? И сега ще дойдеш. Ще ме се рава, мръсно копеле. И сега ще дойдеш, че ще сложи една палка в газа. И сега ще ви какво ще му стори. Да, нашите някакъв да отстрелва. Давай, отстрелвай! Стиги тия спаляци. Уау, паси бързо, скачай! Брат, се задавя от тебе, бе. Задаш база. Задаш помпоите. Нещо кликнаха. Бързо влизай в къща. Влизай, бе! Ейш! Къде те ще гледат? О, хет. Не. То ще бъде да е толкова точен. Чакай. Как ще ми надъниш хета, аз бях на фул хилта. Да, то спако, как не дойде отпреди? Добре, взехме техния разпалн поет. Споко. Добре, тук става моя пипи, бе. Няма на тебе, къв ти е стата, бе? Стата ми е 47. Моя 9. Аде! Добре! Танка, че е смотал. Не мой си толкова точен, бе. Крия се за танка, не мой, бе. Няма как да му вижте. Тук само... За танка са моя тип през танка.
Виж техни. Геша. Нова тактика. Мири по техни. Бири наш. Който видиш ли някой мири го с граната. Тя вътре в Аз- къщата ли си, бе? Не. Аз съм не вътре. О, аз те виждам. Влизай, бе, виж ма, аз съм през прозорца. То пък се израз. Ти беше смешно. Паляк дай вляза. Но патрони. Ти си няма патрони, човек. Тя И ти- заобикаля да през... Ще нас заобикалят ли? Трябва да им отстраним поинтовите. Аз те мисля, ама... Търси. Трябва да фърлям гранати някак. Фърляй. Дръж, чове! Чакай, не мога вляза. Браво, биш ме. Май, не знам. Не, май. Не съм сигурен. Но то много малко стана какво. Да, Виктор. Виктора. Да, ако искаш още едно. Добре, ще изиграем още една игра. Чай. Аре, пратим пак, че Така.